казвам се Невена Пейкова, на 16 години съм, от град Търговище. Занимавам се с музика от 9 години. Уверена съм в себе си и смятам, че ще накарам поне един от тях да се обърне. Разкажи ми с какво те вълнува музиката. Защо обичаш музиката? И правя го ежедневно и просто си обичам да пея, не мога без да пея. Когато тя пее, ти как се чувстваш? Тя изразява себе си докато пее. Нервно съм, треперя цялата, сигурно от половин час вече. И само ме е страх да не почне да ми трепери гласа. Mistakes that you did, I will let myself cause my heart so much misery. I will not break the way I did. You felt so hard. I've learned the hard way to never let it get that far. Because of you, I never strayed too far from the sidewalk. И Ивана се обърнала, видяхте ли? Straight too far from the sidewalk. Because of you, learn to play on the safe side so I don't get hurt. Because of you, I try my hardest just to forget everything. Because of you, I promise not to trust anyone else in. Because of you, I'm sick of my life. Because it's Доволни ли сте? Как се представи според вас? Можеше и по-добре. Малко беше В момента, в който се обърнах и ти се успокои и заби точно в тонalността и си взе височините и направи всичко, което трябваше да направиш, за да се получи наистина брилянтно изпълнение на Кели Кларксън. Браво, моите ми! Добре дошла в гласа на България. Много добре! Прекрасна си, ела в моя отбор. Ще се радвам да работим заедно. Прекрасно изпълнение. Благодаря. О, душичка, и аз се разрева с бас, разбирате ли? Плачеш ли? От Бих щастие казал, ли? че малко в началото не се обърнах веднага, защото не почна много гласа, който веднага се чувства, че е добър глас и качествен. Обаче, като направи модулацията и като влезе точно в тоналност на модулацията, което не е много лесно, казвам го като музикант, всички знаят това, не е много лесно, чудесно се справи, така че мисля, че ще се справиш просто с всичко. Благодаря. На тя избрала и просто песен. И като плачеш, пак си красива. Наистина. Да. Много си сладка. Благодаря. Трябва ти да избереш. Сега ние сме в твоите ръце, както се казва. Ще избера вас. Браво! Благодаря. Толкова си хубава и толкова хубава изпя, Викон се това, че заради теб ще направя всичко възможно. Айде! Ехо! Всичките ни разплака, хубаво момиче.
Супер. Сега ще се научи според мен да пее шампанско и сълзи. С тия сълзи. Щастлива ли си? Да. Продължаваш напред. Добре, успокой се. Отидете да целуват и ви желая всичко най-хубаво.